Не. Само за гъчката. Добре. Манчестър си бият. Срещай го. Спокойно, браво. Мъро ти срещаш там. Ето го, Миро, айде. Не бързай, Алекс. Помия настрани и напред, поведи я. Аре, Кико, закъсня, Кико! Айде, момчета, айде. Миро, прибери, Миро. Браво, Атанас. Прибери навътре. Давай, Саш. Айде. Емо. Давай, Миро. Алекс, изпусна. Браво. Давай, Миро. Ти. Бояне! Браво, бе. Браво, Миро! Не можах да го фана това. Борисов. Перфектно, Миро, браво. Перфектно. Давай, тръгвай, Алекс! Точно така, Атанасов с него. Добре, Сашо. Топката, Сашо! Давай му тръгвай Бояне по кривото. Точно така, стой, Сашо. Срещай го само. Преминава напред. Айде, готово. Айде, Миро. Давай, Миро, пак. Дай му на. Браво. Миро, взимай. Добре, дай. Сашо, напред. Взимай я, Кико. Алекс, не гони. Алекс, чакай там. Поведи я. Емо, между тях, Емо. Миро, напред. Айде, Миро. Давай, срещай, Алекс. Води я. На, точно така. Срещай. Алекс! Към Сашо. Не Петков, бе. Другия Алекс трябваше да среща там, бе. Бояне с него, Бояне не, бе! Добре, браво, Сашо, добре. Браво, Атанасов, много добре. Алекс, ти си стоиш с него. Ти срещаш човека с топката в центъра. Тръгвай. Айде, играй. Да не се обръща. Добре. Ето го, готово. Браво, Миро. Емо, там в центъра. Емо. Давай, Алекс. Да. Бекфал. Добре. Ще се опита да прехвърли. Внимавай. Добре. Линията, хубаво, гледай. Краката му хвърли, де. Браво, Сашо. Ти си го гледаш. Давай, Алекс. Скочи с глава, бе, не с крак. Имаш и назад. Да. Добре, Миро, добре. Айде. Сашо, зад топ. Тук. Дани. Без ръцете, ей. Айде, Борис. Айде, пас от другата страна. Давай, Миро, давай. Дани, гледай с гърба. Добре, пас. Още така. Айде, Сашо. Бягай напред, Сашо, бягай. Среща единия да среща. Тико. Добре, давай, Бояне. Айде, мини, бе. Тъча, Алекс, тъча. Много добре. Сашо, внимавай на засадата, Сашо! Аре! Обадея. Айде, кой му иска? Айде, бе, Сашо, бе. Дани, мисли, имаш и отзад, Дани! Мариане, не двамата! Пас! Шут! Добре! Атанасов! Алекс, тръгвай! Алекс, айде, бе! Много добре. Емо, къде си? Сашо, къде си? Емо, на ходом почнахме да играем, Емо! Дай, остани. Емо! Миро, влез вътре, Миро, вътре! Айде, Алекс! Добре, играй! Дай, готов! Пасне, Алекс, ме сам! Браво! Мъро, играй! Дай му, ще я върне! Тико, Смяна, господин съдия. Сашо! Ела! Господин съдия, коя минута е? Може да не кажа? Сашо, ела, бе!
Браво. Дани! Дани! Ята му е! На гърба! Давай, Алекс! Браво, Благо! Благо, давай отпред! Играй! Давай! Играй, Маро! Давай, взимай му е! Браво, Дани! Господин съдия, коя минута е? Прибирай! Мерси. Гай, Благо! Гай, Вик! Айде, Благо, напред! Пас! Играй! Яне, ти си! Аре, де, Кико! Гледаш го и не му помагаш! Добре! Ята, може ли я помогнеш там? Е, бързо повили, бе. Абе, Вили! Ще я вземат, бе. Ей, то. Много се напи, Вили, много се напи. Маро, тъча! Бобо! Скъси, Бобо, скъси, Бобо! Ти! Добре! Аре, бе, Емо! Дай ви камерата, не мога гледам. Алекс, тръгвай! Аз. Кико! Лицето, Танато, не се обръщай! Ти си Кико! Извади я оттам! Пас! Давай, Кико, срещай го! Кико! Паса, бе. Давай. Айде, тръгвай напред. Давай му тъча, давай му докато се обхванали. Как му е, давай. Гол! Давай, гледай да не тръгне, Бояне. Айде, Алекс, тука. Добре, да. Благо! Ти го фащиш. Айде, двамата Викторовци. Добре, Алекс. Смяна, господин съдия! Благо! Чакай ми да. Дани! Ела! Ти ставай. Алекс. Ти играеш център на пара. Браво! Давай, Мърво. Да, браво, Мариан. Добре, тук за това. Добре, Мариане, гледай го пак. Стей 1 метър от него, не го буцкай, няма нужда да го буцкаш. Давай, Алекс, давай. Айде, Мърво, срещай. Давай, стани. Да, добре, не бързай. Алекс, тръгвай. Пас между тях. Мони навътре! Не бързай. Едно. Стани е в центъра сам. Давай му е с едно на Стани. Айде, ритъм пред Бояне. Чуп. Добре, Бояне, сам! Айде, айде! Дай му е! Аре, стабилирай към тотката! Точно така, айде, Благо! Не бързай, ти си, Емо. Добре! Аре, Кико. Айде да си я вземеш! Добре, Благо! Браво! Сам си бе, човек, само е свали и тръгни един на един. Хубав Това тъч, направи Алекс. Бързо зад гърба му. Точно. Браво! Ти бол! Тия, днес никакъв те няма, човек. Ела! Гаме! Емо, да, предавайте си. Айде, тръгвай, бе, Каптиев! Смело, стоп! Аре, Алекс. Алекс! Миро с Гледай една. съдията, виж. Гавръков, ела на стената, двама. Алекс. Миро, по-напред, бе! Къде е тази стена? Съдията ще каже къде. Маро, по-напред, гледай син там! Бързо пред вратаря! Отивай пред вратаря! Мариана пред вратаря! Благо! Човек! Играй, бе, нищо, бе! Айде, нищо не е станало. Мариане, излезете се, когато има син на гол линията, не сте в засада, отивате другия. Браво, Алекс, честно. 10 мача, един път да я оцениш. Добре, нищо не е станало. Айде, Бранко, спокойно. Няма какво да направиш, айде. Айде, готови! Коя минута?
Доведи я. Айде, Мони, хубав тъч. Айде, обадея, Саш. На земята. Айде, Сашо, движи се! Яна, Емчо! Емчо! Актиев, отивай в ляво. Маро! Яне! Влез в центъра! Миро, гледай топ. Актиев, давай, центрирай, му! Къде центрира, бе, бата? Маро, влез в центъра! Айде, Благо! По-близо до него! Але ритния, бе, момче. Знам, бе, брат. Не ме миналата година това реши всички мачове. Добре, навътре, Миро, навътре! Сашо, човек! Добре, добре, наш, айде играй, ето го, Благо! Гледай съдията, не слушай публиката! Хората, Мони! Мони, ориентирай се по-бързо! Аре, Алекс, аут линията! Алекс, побегни напред! Александров, напред, бе! Айде, Благо! Ти си, Благо! Добре, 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 по-смело, още по-смело, Благо! Каптиев, как му е връщаш, бе? Центрирай я, бе! Каптиев, сам си, бе, само сприе, свали долу, свали я, бе, човек! Дамяне, внимавай, гледай там, ще ти е ритна. Благо! Благо! Зад линията на топката, бе, моето момче. приехме Къде играта. отиваш? Айде сега напред. Дамяне, помоли, моля ти с съдията, връзвай се през една минута. Помоли съдията те върже. Долу, не бързай, долу. Много пресно играта. Чакай, Кико! Хората, ориентирай се! Ай, братче, бе! Дай на съдията! Горе! Айде, Благо, обладея! Добре, Бояне! Давай, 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 Алекс! Миро настрани! Алекс надясно, Алекс надясно! Давай, Бояне, Айде, Бояне, Благо! първа! Взимай Ти я! си ще вземеш Взимай я! главата! Добре, Давай напред, смело! Кико! Давай, Алекс, Помощници. Бояне, дай по-напред, ти видиш, дай по-напред, по-напред! Още, Да спре! Айде сега, силна! Айде, Алекс, айде, Миро, не за теб! Дай силно напред! Точно така, близко! Благо, тръгвай! Алекс, Благо! айде, бе! Айде, Благо, сам! Сам, Благо! Айде, Кико! Благо! Благо! От земята му е насочи само, не в ръцете, там му е лесно, по земята. Добре, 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 Миро, Супер, браво, супер, Благо! супер. Браво, Блаже, браво. Давай му там на Кико! Чакай, ми гледай, чакай! Тук че си пита да е купна. Влизай навътре, Давай! Атанасо назад, отстъпи! Браво, къвраче! Айде, Благо! Кико! Давай, Благо! Рамо! Кико, никак те нямаш вече. Право нямам думи. Нямам думи! И аз за тея. Благо, отпред, бе! Давай, Алекс! Алекс! Айде, Благо! Алекс, бягай! Бързо напред! Нищо, къвраче, хвани човека! Мони пред! Мони! Аре, мина, Алекс! Ето го, бе! Много прецени. Давай, стани, зе! Айде, бе! Настани! Айде, искай пак! Емо, айде в центъра! Взимай, Алекс! Миро! Айде, бе! Мони, пас! Айде, бе! Каптиев, ръсте, бе! Каптиев! Нищо, Монка, айде, Давай, айде! му потеча! Аре, Алекс, побеги напред, бе! Дай му напред, бе! Мони, хубав тъч!
Това ще... Напред, Бог. Младея, гледай! Точно така! Точно, че има на него.